Здравейте, Еско Свете и у нас в 9. Опасност на пътя между Симитли и Разлог в района на Градево. Участъкът е подкопан, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. Има риски от падащи камъни. Станислава Христова е на място с повече информация. Здравей! Добро утро! Проблемният участък е сигнализиран с ленти, като апелът към всички шофьори е да карат внимателно. А иначе подкопаването на пътя е някъде около 2-3 метра. То е точно зад мен. Под него надолу има голяма пропаст, някъде около 30 метра, а отдолу минава една от реките. Най-вероятно една от причините да бъде подкопан пътя са валежите, които паднаха последните седмици тук. За днес също има обявен жълт код за валежи в Югозападна България. А кога точно ще започне укрепването на подкопания път и какви мерки ще вземат от областно пътно управление? Очакваме да получим информация по-късно днес. На сайта си от Агенция Пътна инфраструктура пък са пуснали информация, че се очаква трасето да бъде обезопасено до 5 февруари. В момента можете да видите и участъка зад мен, който е опасен. Затова отново отправяме един апел към всички шофьори, които се движат посока Банско и Разлог, както тези, които слизат от Банско и Разлог посока Благоевград, да карат внимателно тук в района на село Градево. Благодаря ти за тази информация, Станислава. Държавата е давала 3 пъти пари за сметищата, заяви министърът на околната среда и водите Емил Димитров. От 2009 година е трябвало да се закрият 113 местни сметища. 6 от тях все още не са закрити и за това страната ни ще получи огромни санкции. Утре екоминистърът ще докладва на премиера за незаконните сметища в страната. Когато се закриха местните депа, има регионални, обаче там се плаща такса, за да се отиде. Много кметове решиха да си я спестят и си направиха свои втори депа. Тайни, заливани с пръст, някои в реки, някои изобщо не предполагаха, че като дойде голяма вода ще ги разкрие, ще ги отнесе. Това, което виждате на Своге, са голямата вода, която мина по бреговете на всички реки в София и селата около София, намери няколко такива незаконни сметища, скрити с земя отгоре, изми калта, взе шишетата и ги откара. Към новините от Нидерландия, поредната нощ на протести заради мерките срещу COVID-19. Съобщава се за най-малко 150 задържани. Демонстрации имаше в различни градове, но най-масови бяха в Ротердам, където се стигна до сблъсъци между протестиращи и полиция. От събота в страната е въведен вечерен час. В кралството подобна мярка се прилага за първи път от Втората световна война. Камери на Американската национална метеорологична служба ловиха северно сияние в небето над Аляска. Небесното шоу е наблюдавано в района на столицата на щата, град Джуно, който се намира на 60 км от границата с Канада. Тези красиви кадри се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на BNT.